Здравейте, аз съм Black Dragon и аз съм на най-тъпото място. Там има пещера. Аз съм Фантастик Геймър. И днес снимаме на Minecraft. Първи епизод и ще правим поредица. Да. Чупим дърво в момента. Има и овце. Както гледате, абонирайте се, коментирайте, харесвайте. Ако искате. На нас не е все едно. За мен не е все едно. Абонирайте се, ако клипчетата ви харесват. Ти имаш на страница, ако искаш се кажи. Като гледате, много не говорим. Да. Идейте да се абонирате за мене. Страница Тито. Не, няма да има. Защото не му я знам. Взема и Айрон Кирка, бе! Абе, Айрон, много не искаш? Диаманти не искаш ли? Утре, като си донесе телефона, може да играем с Дани, не с един. Ще играем мултиплеер. Да. Айран! Той е Айрана, надявам. И трябва ли каменна? Каменна. Трябва ни каменна кирка. Кола се копай с такос. Как се наближаваш то? О, добре. Ей, бейбей. Ама виждате се главата много, трябва малко по-назад да дръпнеш телефона, че да ли по-тъмничко да стане. Иначе нищо не се вижда. Както гледате, тъкмо почнахме и открихме Айран. Да, защото света се казва нощ. Айран. Си да е нощ. Да. Виждат се. И можем да играем PvP. Виждат се двамата. Можем да играем PvP България, ако на един мой приятел му позволят да отида в тях. Ето ме. И да снимаме клипче. Ето ме. Можем да играем от неговия компютър. PvP България. Да. Един много хубав сървър. И сега ще видя. Сега ще видим колко е ранимо. Как се моля да съберем 5 абоната? Всеки се моля. Ние имаме само един. 4 никой не може да ме. Както да е. Ако направите, ако стане 100 абоната, ще качваме доста клипчета. Наведнъж по 5 клипчета. Да, на ден по 5. Не, на ден по 10, защото ние сега ги правим на ден по 5 клипчета. Да, по 10 на ден. И вие ще гледате повече и повече. После ще стеглим FPS програма, нали? И на компютъра ще снимаме. После на телефона може да... Вече можеш да правиш Айрон на кирка. Нали? Да, чакай малко. Що ти правиш? Гледам колко айрон има. Да, и аз те правя. Виж колко айрон виж. Винаги ли правите ти? Аз те правя. Аз понякога направо се го обрям, не го гледам. Аз като почвам с дървена кирка. Нищо не се вижда, само главите ви се виждат. Казвам ви. Чакай. Вижда се тия досите. Сега се вижда перфект. Отивай за да направиш. Както виждате, ето. Беркай му нашия приятел каза за Айрон на кирка. Да, и намерихме айрон. Да. Макар че не се казва Беркай, нарочно го наричаме Беркай. Наричам за Беркай, името ми е Беркай, викат ми на пряко приятелите ми Бекун. Да, той е Бекун. Име аз го измислих. Майка ми и баща ми викат Гален, които ми викат Бекун. Като ми викат Теди, Галено, иначе му е... Ама по-яко да мога да ми викат и Тео. По-яко да му викам децата. Чакай да прекалих се много говорим. Да не къмнаме. Айде патиха, бе. Много говориш. Моля, ако може без да напсувате, ако не ви хареса клипчето. Да. И анонимния да ни пише глупости в коментарите.
Пуснете колкото искате, все не е едно. Хейтване. Айрана! Овцата, бе! Овцата, бе! Умре овца. Овцата се суши. Бе, умре. С ножица пуска по 5, като бяга. Бъкети. Като бяга ти... Айрана. Нали, овцата като бяга, пуска по 5, като ги шипнеш. Аз съм много развит на един сървайвър. В момента направихме нов свят, иначе в другия свят аз намерих 10 айрон. Не, 4, да. Вчера наистина намерих 5. Аз видях само в честа един даймонд, не знам. Не беше ли диамантини айрон? Ти говориш за айрон. Не беше ли диаманти? 4. Да, бе. Ти каза айрон. Казах диамант. Айрон каза. Диаманти. Объркал съм се, извинете. Извинете. Колко айрон има, бе? Много. Ще направи злат. 2, 3, 4, И отгоре може още да... 5, Чакайте ми. 6, 7, 8, Какви са лицата? 9, 10. Аз снимам моето, не съм виждал. 10 айрон още в началото. 10 айрон, добре, аз съм намирал. Трябва ни легло, за да оцеляваме. Ние си имаме тревога. Имаме. Направи си легло, Крафтинг закопай се тейбъл. разпина. Закопай се разпина иначе. Добре. Какво? Може да си оцелява без легло. Да. За какво? Може да оцеляваш без легло. Как те? Леглото не е най-важното. Да. Не чуя. Че трябва най-много. Ако нямаш легло, нямаш да се струва играта. Обувката на Дженк. Придам се обувката. Открихте съдбата. Момента. 7 минути стана клипчето и 25 секунди. Що ти са снежни топки? Ще целиш ли? Да, бе. проблем. Може да убиваш мобовете. Ама ако може да се фолят, сега ще е саднато, ако не става да се фолят. Пробвай. Пробвайте, господин. Може и за сноубол. За сноуголем. Само ми трябва тикви. Верно, Сноуголем. Ето. Тъпо. Ще да става нощ, както виждате. Става. И ти къде снимаш, бе? Кай снимаш по краката? Ето краката му, ето ги. Ето ми. Ти го снимаш, Ето ги моите. Даши с крака, гледай. Ето къде го снимаш, така. Да, ето. Ето къде го Умря снимаш. ли? Не бе. Умра. Поле малко с много топки, бе. Сега как гледате диаманти, ако не се появят, направо ще се гръмна от кеф, обаче не е възможно. Читни малко, ама тук няма креатив и не може да чита. Няма да чита. Не сме читове като анонимни. И анонимния не е читър. И анонимния. Читна малко гостом те. Малко читна с един мод там. Знаеш, че се чува? Да. Пак се чувам. Ма все пак се чува. Ще има сигурно копирайт. Няма да има. Обаче няма му И разваля. трябва да го преработваш. Няма да му... То не става да се преработва. Става. Не. Обаче От няма да телефон има не на става. цялата страница. на компютъра. Добре, щом Копирайт. те стават тези думи, ние не сме ги измислили, де в момента говорим. Сега... Нищо не добре. Тя си чисти ледата на прасето. Как гледате, това е лед? За какво те говореше? Що? Такъв ми е по принцип гласа. Не ти е такъв. Такъв ме, напротив. И за колко дълго стана клипчето?
10 минути точно. И да спираме ли? Да. И Black Dragon. За жалост клипчето трябва да спира. Да, това беше Black Dragon. Това беше Джен. Това бях аз. Дайте и това. Един лайк. Абонирайте се, харесайте клипчето и бай-бай.